Здравейте, аз съм доктор Шеф и днес ще си поговорим за лазерно лечение на белези. Ако имате белези по кожата си от акне, шарка, операции, травми и те ви създават психически дискомфорт, чуете се как да ги прикриете, то най-ефикасният начин е чрез лазерни процедури. В нашата клиника моят любим лазер е Erbium YAG лазера. Той създава травми в кожата, в белега и около него, което задействат възстановителните процеси. Благодарение на това се създава колаген, който подобрява вида на белега. Броя на лазерните процедури зависи колко е стар белега, на колко години е пациента, къде се разположен самия белег. Най-подходящия сезон за провеждане на тези лазерни процедури е есенно-зимния. Обикновено една процедура месечно е достатъчна. Не забравяйте, избора на опитен дерматолог в тази област е изключително важно за постигане на добри и ефикасни резултати.